коментар относно някои публикации, които вчера се появиха. Сестра имам, но тя е разведена от 2009 година с въпросния човек. От тогава до момента, т.е. 15 години, нито аз, нито член на моето семейство поддържаме някакъв контакт с него. Не знам къде е работил, какво прави, къде живее. Това не е моя работа и моля да прекратим спекулациите по тази тема. И МВР няма нищо общо с обвиненията за провокация спрямо Димитър Стоянов? Нищо общо няма. Законът е за всички. Димитър Стоянов, срещу вас някога образувано ли е производство от вътрешна сигурност? По времето, когато Стефан Банков е бил шеф на вътрешна сигурност или началник на отдел? Нямам такава информация. Срещу мен да е имало образувано някакво производство, освен това, което стана обществено достояние в края на 2021 година, за което имах повдигнато и обвинение и в последствие прекратено. МВР се готви за избори. Преди време казахте, че ще изготвите интерактивна карта, за да се следи къде и в кои райони се купуват гласове. Как ще действа тази система? Да, интерактивната карта я въведохме за първи път миналата година на местните избори. Тя изигра своята роля и на тези избори също ще бъде в наша помощ. Става въпрос за система, която в онлайн момент ще ни дава информация за това, къде, какви сигнали има подадени, колко са на брой, как са отработени, къде има сили и средства, които ние съответно може да прехвърлим на други места и най-важното, тя ще ни помага за това да вземем нужните и правилни управленски решения. Този път МВР къде ще насочи силите си и от кога започват акциите за евентуално купени гласове? Аз го казах, обикновено активацията на хората, които се занимават с купуването на гласове, започва тогава, когато стартира и предизборната кампания, т.е. в началото на другия месец, може би след празниците, тогава и ние вече ще направим национално съвещание с всички областни директори, с колегите от ДАНС и от прокуратурата, на което ще набележим мерки и съответно ще предприемем необходимите действия и най-вече превентивни такива. Колеги, благодаря ви. Благодарение на Атанаса Атанасов за секретна квартира частна, на която сте се настанили. Всичко е обвинение. Всичко е лесно проверимо за това кой, къде и кога е живял. Благодаря ви. Благодаря. А после аферата митници. Няма представа кой е. Какво очаквате от тази афера митници?